поставям цел, разбивам я на малки хапки, тези малки хапки им ги предлагам. И така децата по-лесно запомнят, разбират, правят връзки, което е ценно. Екипа се чувстваше свободен да споделя предизвикателствата, пред които е изправен в класната стая. Действията, които трябва да направиш или това, което мислиш, то в главата ти се избистря. Има резултатност. Аз всъщност се гордея с резултата на моите ученици. Гордея се с това, че след това нито един от тях не отпадна. Ние бяхме участници в един проект, наречен от Визия към резултати. Партньорство отново с Заедно в час, с Столична община. Изследванията, които направихме по този проект, резултатите, които получихме, всъщност ни показаха, че ние имаме слаба страна ни е културата. Училищната култура, изграждането на общност, чуването на учениците и на родителите. Преди да създадем ПО, всеки един от нас имаше цел, гони си целта, има си мисия, гони си мисията. Само че изпускахме общата мисия и визия. Започнахме да мислим какви са варианти, да превърнем тези слаби страни, които установихме в резултат на този проект, в наши силни страни. Така се появи възможността да кандидатстваме по проект FIRST и това беше нашата златна възможност да отворим екипа и училището към един нов път на развитие. Така се създадоха и професионалните учебни общности в нашето училище, които в последствие се разделиха на професионална учебна общност, която отговаря за начален етап, професионална учебна общност, която отговаря за прогимназиален етап. ПО е мястото, където се обсъждат важните неща в екипа към момента и всеки е важен. Всеки колега изразява мнението си, то е чуто, разбрано. И това е едно съпреживяване, защото ти виждаш работата на другия, съпреживяваш си, именно това те кара да се учиш от него. Това са добрите практики, които всеки един от нас прави, само че вече са преживяни по друг начин. Ученик, който не желаеше да спазва дисциплината и правилата на класа, не желаеше да се обучава, беше проблемен като цяло. Но на ПО решихме, че всеки ще работи целенасочено върху него с цел да му се обръща допълнително внимание, той да се чувства значим. Когато това дете започна да се чувства значимо, по-отговорно, давахме му допълнителни задачи, да бъде помощник учител, да отговаря за закуските и такива малки задачки, които за него бяха важни да ги изпълни. Това от една страна му отвличаше вниманието да не върши пакости, от друга страна той започна да разбира, че и той е като другите. Самия факт, че самото дете вече не е толкова проблемно. Деца, които също ходят на ресурсно подпомагане, се опитват да му подражават. Мисля, че е голям успех. Есента какво става с листата? Падат листата. Бих препоръчал на останалите училища да използват професионалните учебни общности, защото за разлика от другите форми на учителска организация, професионалната учебна общност има задачата да бъде визионер и да гледа малко отвъд границите на предметното знание. И всъщност професионалната учебна общност дава възможност на учители от различни предметни групи да мислят в една посока.